Грета срещу тайнствените извънземни сили излиза на ринга. Има ли нещо за ядене? Но веднага след това, какво става, дами и господа? Смелият Хоми влиза в действие. Ох, с тези двамата трудно се печели. Бъдете готови! Благодаря, че ни спасихте, Хамстер и Гретел. Хамстер и Гретел. Нови епизоди от понеделник, 2 юни от 17:50 по Disney Channel. Моят живот си беше супер нормален. Аз си разипах пуканките. Аз съм лунното момиче. Успя да разлаеш кучетата, млада госпожице. Да няма злодейска конференция. Може да съм малка, може да съм още дете, но аз съм лунното момиче. Лунното момиче и дяволския динозавър. Нови епизоди от понеделник до петък от 19:50 по Disney Channel. Primo è качество, gusto è вкус. Primo! Gusto! Primo! Gusto! Primo! Gusto! Melissa Primo Gusto. Primo è качество, gusto è вкус. Какво прави косата ми толкова блестяща? Новият кастинг Крем Глос. Формула без амоняк. Сега още по-нежен към вашата коса с комплекс за блясък Гликолик Глос. Заглажда косама за 3 пъти по-блестяща коса и по-здрав външен вид. Лореал Париж Кастинг Крем Глос. За блестяща коса, както никога досега. Защото го заслужаваш. Когато натоварените дни станат още по-натоварени и киселините започнат да ви притесняват, Талцит бързо неутрализира стомашната киселина. Само за 10 минути облегчава симптомите. Талцит. Киселините не трябва да побеждават. Лекарствен продукт без лекарско предписание за лица над 12 години. Съдържа хидроталцит. Преди употреба прочетете листовката. Създай серум рутината, от която кожата ти се нуждае. С серумите на Nivea Cellular с хиалуронова киселина, бакочиол, витамин С и SPF 50+. Могат и да се наслояват. Затова не избирай само един. Серуми Nivea Cellular. Кожата е за да поемеш контрола. Nivea е за кожата. Seattle's best known landmark. Man sieht einen deutlichen. Мечтаеш ли за меко докосване? Открий новата формула на Семана Супер Софт. Със специална технология за лесно гладене, супер мекота и дълготрайна свежест. Семана Супер Софт, за да гладиш с лекота. След 40 кожата ни се нуждае от нещо повече от хидратация. Лореал Париж Revitalift Laser дневен крем с проретинол, хиалурон и витамин С. Изглажда бръчките, стяга кожата и изравнява тена. Намалява появилите се за 7 години бръчки за 6 месеца. Допълнете рутината си с Revitalift Laser 3-пептиден серум. Лореал Париж, защото го заслужавате. Най-бързият и силен Ибупром Спринт Макс побеждава болката и възпалението. С мека капсула с течен ибупрофен за 2 пъти по-бързо действие. Ибупром Спринт Макс. Болката просто няма шанс. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 12 години. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете листовката. Дезодорант Nivea Black and White сега с 72 часа защита. Какво значи това? 3 града за 3 дни без страх от изпотяване. 120 танца с суха и гладка кожа. Защитава от изпотяване и петна с грижа за кожата. Дезодоранти Nivea Black and White. Кожата е за да прегърнеш живота. Nivea е за кожата. Добави и грижата за себе си към списъка за пазаруване. През май в SoPharmacy, на SoPharmacy BG и SoPharmacy App те очакват супер оферти с отстъпки от 10 до 27% на над 600 продукта за мама и бебе. За да се погрижиш за себе си днес, не утре. SoPharmacy. Повече грижа. Нахрани гладната си коса с новите Garnier Fructis Hair Food. Любимите ти маски, обогатени с витамини. Нова формула за 7 пъти по-подхранена коса. Грижа с витамини с новите Fructis Hair Food от Garnier. Естествено. Нова Fructis Aloe Vera Plus. 100 часа интензивна хидратация от корените до краищата. Нашите тъщи спорят кой от сватовете помага повече. Мога да измия съдовете с по-малко от бутилка Фер. Невъзможно. Да видим в кухнята. С Фери е лесно. Още и още чинии. Фери продължава. С
Фери, печелиш. Една бутилка Фери измива до 10 000 чинии. Сияйна кожа, защитена от слънцето? Абсолютно съм за. Нов Bright Reveal тониран UV Fluid. Висока защита с ниацинамид. И леко тонирана формула. За мигновено сияйна кожа. 96% забелязват по-сияйна кожа. Не прикривай блясъка си. Bright Reveal тониран UV Fluid от L'Oréal Париж. Защото го заслужаваме. Новият течен перилен препарат Бинго Кератин е тук, за да се погрижи за твоите дрехи, като поддържа формата им и предпазва цветовете, а тъканите им не се увреждат. Обновеният течен перилен препарат на Бинго е с формула съдържаща кератин, който възстановява прането и запазва дрехите като нови. Денят ти е изпълнен с напрежение. Отдай се на грижата за себе си. Big Soleil Escape. Самобръсначка с ароматизирана дръжка лавандула, евкалипт и хидратираща лента с бадемово масло. За гладко и приятно бръснене. Big Soleil Escape. Поглези сетивата си. Смартфон Вселена представя. Мога ли да имам нов Samsung с удължена гаранция? Или да е със супер план с всичко на макс? Да и да. С смартфон Вселена можеш да имаш и двете. Вземи смартфон от серията Samsung Galaxy S25 с най-добрия ни план Total Unlimited Max за общо от 126 лева на месец. Получаваш от нас 3 години гаранция и адаптер. Пробвай новия течен препарат Savex Premium. По-категоричен от всякога срещу цветните мазни петна и с още по-блестяща визия. Savex Premium. Идеално решение. Храносмилателни проблеми? Ибарогаст. Благодарение на комбинацията от 9 лечебни растения, Ибарогаст облегчава 6 симптома, свързани с нарушеното храносмилане. Доверете се на лечебната сила на природата. Ибарогаст. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца над 3 години. Съдържа екстракти от 9 лечебни растения. Преди употреба прочетете листовката. Някъде на Карибите, 6 изключително талантливи тинейджери са избрани да участват в изключителен летен лагер. Добре дошли в истинският летен лагер на доктор Лула. На остров с неограничени приключения. Това е страхотно! А какъв е този летен лагер? Явно ще останете тук. Стуго. Нови епизоди от понеделник до петък от 18:20 само по Disney Channel.